Отвратително място. Не ме пуснаха. Отвън е красиво, но отвътре организацията нула. Много зле беше. Букнете си билети предварително. Но не мога да се плащат онлайн, просто трябва да си ги букнете онлайн и да дойдете да влезете тук. Абе, ко ще видим? Панелки, такова, комунизъм, нали ти шо? Аз си безстоим ще влизам в този парламент. Кой го знае? Бахте корупция. Остай парламент, там ще кватрото е. Бах. Не знаят кой да гледат. Не ли впечатляваш, бе? А ти не е ли? Купа за плодове, виждали ли сте? Лоечка е. Бих сложил бананите вътре. Ти ще го правиш, бе? Става брутално. Това не изглежда добре, Националния музей. Вътре не е толкова. Горе-долу. Най-известната атракция им беше някаква... Траяновата колона. Да, която е римска. глав. Да, така че нашия вътре не че е наш, но е много по-хубаво. Вътре имам повече работи. Не беше окей. И персонал беше зацелен. Да, аз хванах страх от бабата на касата. Тя беше с шапка качулка. С качулка. Щеше да наби без мука. А това е банка. И не че нещо, а на тая банка изглежда по-добре от Националния музей. Някой, ако успее да ми каже каква е тази любов между Румъния и Италия, буквално на всяка е всичко италианско. Супер много италиански ресторанти, значи. И да привикват на италиански. Ела в нашия Да, няма толкова румънски ресторанти, колкото италиански. Да, каква е тази любов. Музеите им също Италия. Всичко италианско, човек тук. И си ги ходихме гайдове италиански, всичко и... Made in Italy. Винаги едно ревю на апартамент се почва от банята. Що влез обувките банята, бе? Чай аз събър. Пералня. Че сигурно бойлер или котел ли? А, не, просто рафта. Аз... Мястото е много добро. Често казвам. Кухнята е дипът. Кой има там? Няма софт кулс. Едната спалня. Коридора се измисли някакво помещение. О, имаме същата пръксмокачка. А, София, да. И това е нашата спалня. А, и две тераски има. Има и пране на тераса. Охо. Чершевчета. Гледката е... Дървето. И готино е такова за поне не е панелки. Да, точно. Добре. Ден 2. Вече с други аутфити. Вече сме локални. От тук сме. Аз съм от Букурещ. Не ми е чуждо нищо. Не ми е чуждо нищо. Душата ми е румънска. Кой ми иска? Ти що, знаеш ли? Да ядем на лука. Знаете ли? На тяхната закъсване. Да. Като Софийска баница, само че лука. Много добро между другото. Нали? Лука. Съм пробвал сладкото още.
Как е парк? Много хубав и много голям. Много голям. Иначе... Хареса, ама... Не обичаш да ходиш? Мога с колата да бъде така. Отренираме е там. Метрото иначе не беше толкова лошо. Добре беше. Но пак нашето е по-хубаво. Да. Питейната вода е като България, само че не е баш. Да, гадна беше. Багора дойде добре. Ма ти в България някъде се щеш? Да. Към нашата друга рубрика за водите и метрата. Така ли се паркираме? Там не са сере. Значи отново пак някакви римски работи. В Италия ли сме, в Букурещ ли сме, в Румъния ли сме, къде сме? Да, ама е красиво. Готино е, театърчето. Концертна зала. Вече 30 000 крачки по-късно. Май нямате още Не си усещат краката. Днеска яко разходки без да влизаме никъде. Ще ходим после на терме. Ако стигнем до там вече. А няма ходим пеша до там, ако вече станем. Добре сме. Кажи термето. Супер беше, много готино, заслужава си. И не знам защо хората го плюят. Не, много беше добро, само че два съвета. Елате към 5, стойте към до 9:30. Като нас. И това Да, сме снимали вътре. Просто няма какво да се снима. беше много. Няма какво да се снима, беше много. Беше много яко, ама просто с телефона къде да обикаляме. Беше топ. Да. Ще кажеш нещо? Че беше много. Ало? Тук съм успокоял много. Пихме коктейли, масажи, сауни, глупости. Абе, задължително. В смисъл, ако правите уикенд трип, трябва да си тук се посети. Има одобрението ни. И сега се търсим лата. Ако я намерим. Има безплатен паркинг. Надяваме се, че е безплатен ден, не знаем още. Ако е така, ще разберем малко по-късно. Не прещръват от който да види. Няма бариера или Не, няма безплатен.